за президентска партия. Ние обаче затваряме тази страница от историята преди да е написана. Защото знаем как ще изглежда България, управлявана от него. За щастие, единственото място, където това може да бъде реалност, е в наше видео. И така, добре дошли в бъдещето. Годината е... няма значение. Защото в България на Румен времето се движи само назад. Може ли една бучка сирене? Сиренето ще пристигне чак във вторник. Колко да ви заделим? 500 грама. А кисело мляко има ли? Кисело мляко чак другата седмица. Магазините не са същите. Имате богат избор. Шкода и не Шкода избирате. Избираме Шкода. Чудесен избор. Малкият юнак може да дойде да си я вземе след 15 години. Пак няма парно. Питна ми, Йордане. Защото гъста ни е на сигурно място. Пазят ни я в Боташ. И Коледа не е същата. Това е най-хубавата ни Коледа. Така е, като имаш връзки. И като говорим за връзки... Пращаме Копринков. Каза да донеса това и да изпълнява, каквото кажете вие, Деси. Господин Копринков ме изпраща. От името на Копринков. Нося и нещо за вас. Нося каквото трябва. Копринката ме праща. Да говорим за онази работа. Копринков, известен като президента в сянка, е превърнал държавата в машина за пари и се грижи да не стават грешки. Ама как така да е станала грешка? Аз съм за срещата в 2 часа. А когато стават грешки, той знае как да се погрижи за тях и за себе си. Айде, шефе, време е за водната гимнастика и урока по пилатес. Първо дойде агенцията за подслушване, за да знае държавата какво си мислиш в собствения си дом. След това забраниха всичко, което не е тяхно. Музиката, филмите, езиците. Лепнаха ми 15 години. Само защото съседа написа донос, че имам таен Netflix акаунт. Снощи гледах в YouTube. И пейките имат уши. Ще ти дам един YouTube. Искаш да ме окошарят ли? До нас достигна слух, че в този дом звучи музика на английски език. Съжалявам. Направих грешка. Не исках. Да, Иван направи грешка. Не трябваше да качва мемета за Радев във Фейсбук, който също забраниха. И така започна диктатурата. Чухме, че в дома ви няма портрети на вожда. Но не се тревожете. Ще се погрижим в килиите ви да има. Извиках ви, защото синът ви нарече нашият вожд Мунчон. Докладвах за случая и синът ви ще бъде изпратен на едно място. Не са мои. Заклевам се, някой ми е подхвърлил тези дънки. Натопили са ме. А какво е един диктатор без министър на пропагандата, който да контролира новините? Айде, деца! Новините започват! Айде бе, че ще ни обвинят в небрежество, ако не следим вожда. Вие сте с националната телевизия Румен ТВ с обедната емисия новини. Ето и най-важното от деня. Режимът на тока продължава до април. Но от април започва и режим на водата. За борба с самотата и насърчаване на колективизма стартира инициативата Общо огнище. Всички апартаменти над 30 квадратни метра вече задължително ще приютяват второ, назначено от държавата семейство. След дълъг и напрегнат дебат със самия себе си, вожда отвори въздушното пространство за прелитащите птици от европейски държави. Филип Киркоров е наед да напише новия химн на България, който ще бъде кавър на Калинка. Министерството на прехраната обяви официално картофа за патриотичен зеленчук. Всякакви други кореноплодни се считат за буржуазен лукс и ще бъдат поетапно иззети от обращение. Но не си мислете, че диктатурата важи за всички. Особено за приближените до Радев. Режим на водата. Миличка, при нас водата я внасят директно от Алпите.
Да живее вожда! Накъде е този уикенд? Виена? Не, скука. Хайде до Монако, нали? Отвориха въздушното пространство. Да живее вожда. Да, другарю, парите са при мен. В долари, както се разбрахме. След обед ще бъдат при вас. Да живее вожда! Чули за новата програма Здраве за народа? По една ябълка на ден. Знаеш, по една ябълка на ден държи доктори далеч от мен. Шеф Моне, днес ще направя жертва в знак на солидарност с народа. Каква, мадам? Ще ям само от черния хайвер. Този от белуга ще го пропусна. Днес. Много благородно, мадам. The Kardashians са ми любимите. Нали, трябва да си направим като къщата на Ким. Money talks, money talks. Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh, money talks, money talks. Dirty cash, I want you, dirty cash, I need you. Oh. Големите диктатури винаги се градят върху проста сделка. Вие давате свободата си, а те си взимат всичко останало. Защото е по-лесно да ограбиш народ, който е научен да ръкопляска, докато джобовете му са празни. Това е цената на вашето подчинение. Добре дошли в тяхната България.